Здравейте хора, днес ще правим клип на Майнкрафт. И с тях Суц. С Бъка 223, с СУЦ и с DNS1 278. Ако клипа ви хареса, може да го лайкнете. И днес ще играм PvP. И да. И сега отивам при Бъка нещо си и той съм метна като... О, мъглата! Аз скочих без да искам, хора, скачайте! И аз... Скачайте бързо, бе! Бързо скачайте, бе! Така. Почнахме. Да. Къде си, бе? На мен, защото тази шибана мъгла направо... Добре. Идваш към мен! Ела към мен! СУЦ! Ела към мен! Идвам. Си направим моста по-готин да е по-забавен. Какво ми проверяваш честа? Има някакъв до мен, не чакай, не идвай. Не идвай, ще убия, аз ще го убия. Чакай, аз тук ще направя мост да ни бутат. А ти? Убих един. Браво. Не знам. Не знае човека, бе. Елате да правим тук мост. Виж, тук на... И аз те видях. Не ми казвай името в клипа, моля. Абе. Вижте какъв мост направих. Аз направих вече. Хора, кой ти има ендър перла да я дава да ги избия? Аз не. Бъка, имаш ли? Ще правим навсякъде мост. И аз нямам. За съжаление няма да мога да убия бързо някой. Някаква коза идва към мен. Някаква коза вика. Коза е. Някаква козичка. Такъв е скина. Ма имате ли купчета, бе? О, калагна. Чакай да я видя с Optifine. Омага, гати козата. Верно. Ти си имал купчета. Имам дърво, ама. Тук Так ще свърши. Ще скочим. Козички, ела да умираш. Уоу. Да бия с такова. Въй, таки лаги. Въй, как лаги. Сте го да си говорим, момчето е. Оф, леле, нямаме никакви купчета. Попатък. Въй, как ще да метна, брат? О, чакайте! Аз и тук ще такова. Виж, така ще чупете. Абе, вземи дървото, бе, човек, дай дърво. Абе, не ми трябва, виж. Какво цепа аз? Ето ти дървото, което аз взех. Ние ще спечелим. Добре. Бида. Омага, и аз паднах. Сега ще отмъста за вас. Добре, YouTube, да знаете, че някое време я ще си правя канал, я ще снимам. И ще ти харесва. Това стане... Идва един глупак към мен. Не знам, нещо бъгна. И то яката. Добре, ари, Бъка да скачаме двамата. Добре, само двамата с Бъка сме. Няколко човека сме са от тимо. Шет. У мен ме убиха.
Аре, стига бе, хора. Вие чувате ли другите? Кои? Мартина, ти се чуваш ли в записа? Не. Гарс. И... Денис, вие играте, бе? Аз не знам. Вие къде сте? Вие в кой... Вие започнахте ли игра? Гарс. Убих един. О, да. Както винаги убивам някой. Нали? Аз нямам. Портнах се при един, го убих. 5 диаманта. Бати. Аз паднах. Чай, и аз падам. Чули? Чакай. Ще ни изчакаш ли на... Ще ме изчакаш ли на джампа? Денис, Какво? аре се джумпваме джумпа. Окей. Какво? Ила да джумпваме. Окей. Сега само да направя едно нещо. Който го мини е про. Аз съм го минавал много пъти. Ясно е. То е елементарен. Като им елементарен. Аре. И аз умирам, чухте ли? Умрях. И само на една страна. Аз съм тук пред портала. Ето те, Марто. Елате, 3, 2. What the heck? Почнахме. Ти не си с нас. Ти не си с нас, бъка нещо си. О, тук е най-готиното, защото има джъмп. Аз тук убивам някой. Не убих. Виждаш ли? Как гадно умрях на джъмпа. Никога не убих някой. Вие къде сте? Не знам от кой има циганин. Пушък. Има пак пушък при мен. Убих. Още един убих. Добре, бе, ще гориш ли с мене, бе? Да, майката. Това сега не е пушък. Бегам. Бягай от пушка, че ще ти стане лошо. Нали? Добре. Къде сте? What the fuck? Паднали. Чакай. Бия са. Бам, комбото е. Убих го, човек. Той с диамантин броня, аз с арен го килнах. Взели му броните. Да, той имаше само един диамантин честплейт и някакви от другите паднаха. Ама иначе имам 3-7 диаманта, мене ще направя нещо. Убих. Аз един път имаше един... Това е с PvP, там където имаше супер много TNT-та, всички с диамантени брони и само аз чупа TNT-тата и всички като паднаха, спечелих гейма. То беше днес.